Какви са вашите очаквания? След изборите за национален парламент тази година в България настъпиха големи промени. За съжаление на всички хора с ляво мислене, българската левица е в тежка криза, благодарение на провала на БСП. Този конгрес е призван да постави на ново начало, да върнем, да възстановим социал-демократическата идентичност. Защото БСП се проваля вече трети път и това не е случайно. 3 провала и за България, и за левицата като цяло. Ние не се явихме на тези избори. Ние няма какво да крием. Подкрепихме на тези избори ГЕРБ и го подкрепихме като за първи път от първия си конгрес през 1993 година не се явяваме самостоятелно на избори. Причината беше изключително тежката атака, която идва от кабинета Станишев и от лица около него лично и той самия срещу мен и срещу нашата партия. Тази атака беше изключително тежка, непочтенна, мръсна в много голяма степен, свързана с обвинения, с прокуратура и така нататък. Ето защо ние не можахме да се явим на тези избори. Мисля, че постъпихме верно. Днеска не само правим резюме и обобщение на резултатите, но ние приемаме програма за това как да работим в следващите години. И ясно е, че БСП повече не може да претендира за монопол върху властта. Не може да претендира за монопол върху лявото пространство. Тези провали я правят възможен играч, ако си промени лидерското тяло. Но абсурдно е повече те да доминират, да командват, да бъдат господар на това ляво пространство, защото с 40 депутата нищо не може да се направи сериозно. Ето защо е необходими са ни големи промени в левицата и това правим днес. Обсъждаме, дискутираме. Ще има ли промени в нашето ръководство? Да, ще има. Много млади хора идват. Новото младо поколение, които сега на 30-40, трябва да се даде повече път. Защото това са не само необременени хора от битките между комунизма и антикомунизма,